9-месечният Версаче, кръстен на модния дизайнер. Детето е родено от 15-годишна майка и баща на 18. Родителите не знаят нищо за Джани или Донателла Версаче, но таткото с гордост носи в телефона си снимка на бебето с името. Версаче, нежно име. Какво знаете за истинския Версаче? Не знам, че истинския Версаче злато, такива рапти. Аз си го държа като ценна рапта и зато им сложим като Версаче. Георги чака и второ дете, което ще кръстят Гучи. Роднините му също с нетипични имена – на италианска актриса или българска поп-фолк певица. Имам на име Орнела дъщеричка на 9 години. А знаете ли иначе коя е Орнела Мути? 2000 година пееше, я знаехме, пратихме писмо на нея, тя ни прати една награда. Чакам дете, ще го кръстя Армани, защото ми хареса името много. А кой е Армани? За дрехите, за дънки, за яките, пълтенца Армани и т.н. Обаче искам да го кръстя Армани, все пак. Ще го обличате ли в маркови дрехи? Само в Армани, в друго нищо. За BTV новините от село Игнатиево, Десислава Кръстева.